че имат грижа за нас. И благодарим за това, че както днешния празник празнуваме завеждането на малката Мариан в Божия дом. И слава на Богу да кажем, че и тук в храма Свети Кирил и Методий също има възможност и малките и по-големите дечица, които да се учат на вяра. Това е важно, защото вярата присъщо е на родителите и духовните родители, също така да проявяват грижа към духовното паство, което към храма, към енорите дават възможността да идват да се възпитават децата. Вярата ни учи да общуваме с Бога един с други. И колко много губим, имаме възможността да видим днес, когато децата прекъсват връзката с Бога. Много родители прекъсват връзката с Бога, не се надяваме на Бога, не търсим Бога, не мислим за спасението си и постепенно живота на човека става един ад с много проблеми, в безизходица. И е прекрасно това, че имат възможността децата да дойдат, колкото са те, но имат възможността да се учат да общуват едно с друго. Защото общуването започва с едно запознанство, започва с обучение, научаване на истините на вярата, едно привикване, учене, да уважаваме, да проявяваме разбиране към приятелчето до нас, докато малко по малко започна да крепне доверието и братската обич, колкото повече се познавате. И в крайна сметка това е важно и съществено да постигнем в нашия живот. Много благословения се дадаха. Бог да ви благослови да продължите да осъществявате тази мисия, да се учат всички желаещи на истините на вярата, на църковно изкуство, на църковно пеене и така да крепне братственият живот и с това да славим Бога, тази вяра вечна, вяра православна, да